154 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие, което прави 2,6% от направените 5856 PCR теста. В Шумен са отчетени двама новозаразени. Най-много са диагностицираните в София 47, следва Благоевград с 29 и Стара Загора, където има 10. Потвърдените случаи на новия коронавирус в България вече достигат 18544, от които към момента активните случаи в развитие са 4404. Излекуваните към момента са над 13390, 150 от тях са през последното денонощие. 744 са пациентите в болница към момента, като 37 от тях са в тежко състояние настанени в интензивните отделения и клиники. 749 носители на инфекцията са починали до момента, като 10 от случаите са само за изминалото денонощие.